Възможно ли е създаването на силен и отговорен ляв фронт, питаме лидерът на Изправи се България Майя Манолова. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, здравейте. Изборите чукат на вратата, повече от ясно е. И вие в лявото пространство какво ще правите? Вече има разговори с БСП, срещнахте се и не само с левицата също така. Всъщност, лявото е единственото, което се обединява на фона на разпадащите се основни големи партии, на фона на разправиите в дясно, на разцепеното ДПС, на новите партии, които още не влезли и вече се самоприключиха. Лявото е единственото, което говори за обединение, което се събира, което, надявам се, ще се яви заедно на следващите избори. И това е огромен шанс и за България, и за цялата политическа система. Защото със своята разпокъсаност, всъщност, левицата доведе до управление псевдодесни и либерални формации, които със своите експерименти докараха държавата до катастрофа. Ние сме пред най-голямата политическа криза, 6 избори за последните 3 години, силно фрагментиран парламент, разпадащи се партии и нулево доверие на хората в партийните елити. Но механичният сбор не води до по-високи резултати в политиката. Пък така и левицата е. И вие със Солидарна България не изкарахте кой знае колко. Така е. Не е нормално, не е естествено в най-бедната държава в Европа с най-голяма ножица между богати и едва оцеляващи най-голямата лява партия да е пета политическа сила в парламента, останалите леви партии и формации изобщо да не присъстват там. И една от причините е това, че лозунгите за обединение в ляво, което е най-голям ангажимент, естествено на най-голямата партия, си останаха само лозунги, имитации. Всъщност, катастрофата и на БСП се дължи и на политиката на нейното ръководство, което препятстваше по всякакъв начин лявото обединение. Сега събрали се 26 формации, които така и никой не разбра кои са. На два пъти се събираха и тъй като там не присъстваха знакови за левицата лица, в крайна сметка резултатите на БСП летяха надолу и надолу. Всъщност, загубени бяха, нека си го кажем, от 950 хиляди на 150 хиляди, това колко са? 800 хиляди гласа. Не, че и дясното не катастрофира, не, че ППДБ не загубиха половината от своите привърженици, от 630 на 308 хиляди, не, че ГЕРБ не загуби 130 хиляди само на последните избори, ако ги сравняваме преди въртележката от избори, те са някъде около 600 хиляди, но целият този разпад и на лявото, и на дясното, и на партиите, които са в центъра, показва едно абсолютен провал на партийните елити. Няма как да говориш по време на цялата кампания, никога с Борисов, никога с Певски, да влезеш в парламент и да се прегърнеш и с Борисов, и с Певски. Няма как да се биеш гърдите и да казваш, ние искаме и работим за ляво обединение, в крайна сметка да се явиш сам с още две формации, традиционно, както правеше Нинова, защото нека си кажем ясно и направо. Всъщност причината за това левицата да е разпокъсана, лявото да е фрагментирано и все по-слабо е лявото ръководство. Нинова, която дирижираше авторитарно ситуацията в най-голямата партия и изобщо в сега ляво. С изпълняващият функциите лидер на БСП, нещата изглеждат ли по различен начин? Вие се срещнахте и с Зафиров, и с Гуцанов. А така е. И факт е опитът, искреното намерение на лицата, които представляват новото временно ръководство в ляво, и Гуцанов, председател на парламентарната група, и Зафиров, и Вигенин, и Драго Стойнев, и останалите от техния екип, тяхното искрено желание и намерение този път при други правила и на базата на други принципи да се случи лявото обединение. Защото авторитаризма
е абсолютно неприсъщ и противопоказен за лявото. Този едноличен стил, който Нинова беше въдворила в най-голямата партия, доведе и до този срив в доверието. Защото левите хора по принцип са демократични. БСП винаги е била най-демократичната партия. Затова приляга на левицата да покаже по нов начин как може да се случи едно силно обединение и по този начин, давайки нов старт, не трябва ли нови давайки идеи? Рестарт на лявото нови обединение, лица? Да изтегли цялата политическа система. Сега аз не съм привърженик на конспиративните теории и презирам тези, които се опитват да насаждат страхове, но наистина не прави чест на представители на предишното ръководство, внушенията, инсинуациите и откровените лъжи, че видите ли, сме искали, че аз персонално съм искала да разпускам БСП, да изменям идеологията, да изменям ръководството. Не бяхте разбрана правилно ли в онзи разговор, в онова интервю? Абсолютно. Това, за което винаги съм призовавала, е обединението на лявото. Всъщност да даде старт на нов жизнен цикъл на лявото, което означава обединение равнопоставено, обединение без авторитарен лидер, без авторитарно деспотично ръководство. Имаме един много близък пример. Франция, цяла Европа, всички леви движения са вдъхновени от победата на левицата там, но тъй като това се случи буквално преди няколко седмици, хубаво е да го припомняме. Това имах предвид. Какво направи лявото там? Първо се събраха над 50 партии, в които се включиха и социалистически, социал-демократически, синдикални, екологични, зелени, неправителствени правозащитни организации. Второ, направиха го при условията на пълна равнопоставеност. Там има коалиционен съвет с петима съпредседатели. Те излязоха с ново име, което да разшири още и още периферията. Нов народен фронт. Аз имах предвид как трябва да изглежда лявото обединение. Затова как ще изглежда БСП, това си е работа на БСП. Аз съм председател на друга партия. И презум не ми е минало да им давам съвети. И да правите структурни промени, да какви ли не още за в БСП. Но тук въпросът е, кой го е страх от лявото обединение? Защото кой го е страх? Тези, които внушават, че видите ли, ние искаме те да се разпуснат, да си сменят платформата, идеологията, лидерите, името, цветовете, тя ги е страх. Това са тези, които до вчера пречеха на лявото обединение. Това е Нинова и нейния кръг. Сега и ние следим мистериите, които се развиват в техни групи от анонимни автори с призивите възпротивете се. Тук Манолова иска да ни разпусне президента, иска да кацнем в БСП и да си направи в БСП неговия проект и подобни небивалици, които издават едно страх. Страх, защото лявото започва на чисто, започва отново, започва силно и ще даде пример и на дясното, и на центъра, и на цялата политическа система как трябва да се прави политика, как може да се направи обединение и как лявата сила да стане водеща сила, да стане в най-лошия случай най-силната опозиция, а не пета сила в парламента, която не може да прокара нито едно решение. Вие бихте ли се върнали в БСП? Аз съм председател на друга партия и презумно ако ви поканят? Да се... няма как, защото това означава да предам хората, с които 5 години се бием и се борим, нашите битки срещу статуквото, срещу модела на Борисов, срещу ГЕРБ и ДПС и тяхното управление, няма как да бъдат предадени. Всъщност, ние имаме много общо и то е нормално с БСП. Изправи се България и БСП. И това коментирахме по време на нашата среща, тъй като и те, и ние представляваме обикновените хора, работещите хора. Ние сме изразител на интересите на работещите, на пенсионерите, на уязвимите, на земеделските производители, на малкия бизнес, на самотните майки, на хората с увреждания. И е нормално да имаме сходство в нашите политики в защита на тези социални групи, но ние имаме и нашите различия. И затова ние искахме да чуем и го чухме от ръководството на БСП, от новото ръководство, от Гуцанов, от Зафиров, от другите участници в срещата, че
прекратяват безпринципната и братоубийствена война, която Нинова водеше срещу президента Радев. Тъй като Изправи се България, винаги сме подкрепяли най-смислената и почтена и стабилна институция в България. И че никакви колаборации и събиране с партиите на статуквото новото ляво обединение няма да прави. Така, да разбирам, че нямате амбиции към БСП, да се бъркате в работата на БСП, но притеснени ли сте от това, че ето сега изборите са на вратата, а в същото време може би ще има юридически колапс? Когато говорим за листи, когато говорим за това обединение, вие сте юрист. Чий подпис е необходим според няма вас? Няма как това да мине безпроблемно, защото очевидно съпротивата срещу тези, които не искаха силна левица, от точно от средите на ръководството на БСП, всъщност това е най-големия парадокс. Тези, които трябваше да дадат знак, че искат да обединят лявото, за да е силно, за да прави още по-високи проценти, да събира повече доверие, да налага леви политики, социални политики, да се грижи и за работещите хора, всъщност точно това не се случи. Но ние в момента не се занимаваме нито с листи, нито с предстоящия начин, по който ще участваме в следващите избори. Както личи по всичко. Различното е, че манифестът, всъщност основните документи, които готвим, набелязват точно левите политики, които са толкова необходими в България. Ами, погледнете последните 9 месеца. С какво се занимаваха управляващите? С какво се занимаваха? Занимаваха се с евроатлантизъм, Украина и орязване на правомощията на Радев. И сега се сетиха да искат за 3 месеца да прокарат 7 закона антикорупционни, при положение, че имаха 9 месеца на разположение. Тоест в парламента няма никой. Никой, който да се грижи за обикновените хора, който да води битката срещу монополите, срещу ЕРП-тата, ВИК-тата, срещу банките, срещу колекторските фирми, ЧСИ-тата, мобилните оператори. Няма кой да води тази битка. Ако БСП вземе третия мандат, госпожа Манолова? Ами, много се надявам, че отново в широк формат ще обсъдят своето поведение. Това, което ние ще кажем, вече го казахме и ще го повториме, никакви колаборации с ГЕРБ-и с ДПС. И то не излиза сметката, както и да го пресмятаме с вас, уравнението не излиза. То другото е непочтено и ще бъде поредно предателство към избирателите, което ще взриви изначално идеята за силно ляво обединение и за силно ляво представяне на следващите избори. Тези юридически проблеми изглежда трудно това ляво обединение. Ами аз не мисля, че има чак такива юридически проблеми. Аз съм била председател на контролната комисия. И не случайно ви задавам този въпрос за втори път. И от друга страна, нека да припомня... Жали в момента решението? Да, не от госпожа Нинова, доколкото зная. Нека да припомня на вашите зрители, че всъщност Нинова зае позата на жертва. Оле, бият ме. Но реално тя си подаде оставката. Тя... Чухме я всички през всички национални медии и даде едно ясно обяснение заради катастрофалните резултати на БСП. И аз наистина не разбирам, когато един лидер си подава оставката заради катастрофата на изборите, какви претенции има. То е ясно, че ще има вътрешнопартийни избори. Ти след като си докарал БСП до 7%, няма какво да предложиш. Вече видяхме модела Нинова как работи. Не ли по-честно да има изведренен конгрес сега преди изборите? Ами аз не се бъркам в работите. Така да е, но чисто юридически познавате много добре устава на БСП. В крайна сметка, последната дума там е на общопартийната контролна комисия. След това, разбира се, могат да започнат съдебни процедури, което ще е много жалко и излагащо за самите довчерашни ръководители, които ще се борят със сегашните ръководители. Не е това знака, от който обикновените хора имат нужда, защото към обединението на левите са насочени повече погледи от тези на традиционните леви избиратели. Това ще е една обединена сила на фона на разпадащия се на
цял политически спектър на фона на разпадащата се държавност, защото разпада на политическата система, разпада държавността в всичките и сектори. Включително земеделие ставаше дума до сега, включително енергетика, правосъдие, Когато говорим за лявото, парламент. Говорим за идеи, за съгласие, а не за лични сметки, боричкания и его. Изобщо не е ставало и дума. Изобщо не е ставало и дума нито за листи, нито за его, нито за това кой да води бащина. Дружина, естествено е, нормално е това да се прави от най-голямата лява партия, но този път трябва да бъде направено при взаимно уважение и при това да има възможност гласът на всяка лява формация, на всяка синдикална организация, на всяка зелена организация да бъде чут. С Солидарна България какво се случи? Работихме добре с Ваня Григорова. Сега. В последната кампания. И всъщност обяснението е, ние сме поредното доказателство, че един месец време е крайно недостатъчен за налагането на нов бранд. Интересно е, че хората ме срещат през последния месец след изборите и питат, вие защо не участвахте на тези избори? Те не могат да превключат, че Изправи се България е била част от Солидарна България. А БСП и Левицата работиха ли срещу вас? Всички стари крамоли, разправи, недоразумения би следвало да бъдат забравени. Така че да започнем на чисто, да започнем с отговорност не само към левите избиратели, но и към всички български граждани. Това, което липсва на политическата система, е силна формация вляво, която може да промени целият политически пейзаж. Ние ще се борим за това да сме сред първите политически сили. Което го очакваме, то какво може да промени? Упорито се твърди, че гласовете са 6 на 6, предварителните. За съжаление, поразиите, които направиха последните парламенти, тук отварям една скола, в които БСП беше пета политическа сила и гласът и нямаше как да бъде чут, поразиите, които направиха последните парламентарни мнозинства, хвърлиха сянка на съмнение и върху последната останала институция, която вдъхваше у хората надежда за справедливост, Конституционния съд. Ами вижте какво направиха. След като направиха абсурдните гаври с Конституцията, те си избраха двама конституционни съдии от същото това парламентарно мнозинство, които участваха така или иначе в приемането на последните промени. Какво да очакваме? И последната институция, справедлива, просто е съсипана от тези, които до вчера управляваха държавата и диктуваха правилата. И това е още един аргумент. Защо е необходима силна левица, силни юристи, силни правозащитници, хора, за които съдебната реформа независима от политически влияния, съдебна власт, отчетна прокуратура, върховенство на правото, всичко това не са просто лозунги. Това е кауза, която за лявото, финални за левите думи. Юристи наистина е кауза, а не е начин на съществуване, както се оказа на тези, които нарекоха себе си идеолози на последните промени, десните, плюс ГЕРБ и ДПС. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Майя Манолова пред Дания Тунер. Сега следват реклами, а вие останете с нас.